Здравейте, аз съм Shadow Hexy, както виждате днес играем Raft. И пичове, аз тук седя 20 минути, си говоря сам. И накрая гледам, не съм почнал запис. И... Найс, така. Сега, да ви кажа каквото имах да ви казвам. Първо, вече стигам с OBS Studio и се надявам да няма дилея между картината и звука. Освен това, качеството на клиповете скоро ще бъде вдигнато на 1080p. За 60 fps не мога да обещая, понеже много трудно ще качам клиповете. Отнема адски много време за едит на самия клип. Самата програма много се бави. Другото, което е, Озон правят едно много яко раздаване на една раница. Специално за новата Tom Clancy's Wildlands, там Ghost Recon, сетихте ли се? Би трябвало да я знаете играта, много дълго очаквана. Дошто има линк в описанието, раздаването изцяло в Instagram, така че ако желаете, може да отидете и да се запишете. Раницата е оборудвана с нуждите за оцеляване неща, така че ще бъде доста интересна награда. За всички, които не знаят, аз вече нямам Instagram, така че да не питате, изтрил съм го. Живи здрави. Така. Добре. Освен това си направих втори етаж, както виждате. И реших да го направя малко такъв. Тук прозорче, тук няма, тук има, тук няма. И така. Единствено тук няма два пъти подред, защото го объркаха, но се тая. То така един че. Леле, акулата някъде гризе. Акулата някъде гризе, обаче не знам къде. Гризе ли ме? Някъде се тръшка нещо. Когато нямам осветление, просто се чудя какво става. Тук имаш осветление, бай. А, освен това съм си направил още фишинг нетове. Добавил съм още един чест, който чест трябва да го използвам рано или късно. Ами аз не виждам никъде да е гризано, пък не знам. Нещо ми се причува, май. Добре, дайте да добавим тук осветление, защото много тъмно. Нямам кенче. Вече имам кенче. Така. Не я виждам. То водата е по-тъмна от нея. Как да забележа? Ами просто някъде ще изчезне и готово. Ще ми изяде нещо и така. Добре. Гладно съм. Жадно съм. Тъй. Сега. Трябва да направим покрива. Ама чайте, то са... Ай, дем. Я да видим. Къде беше това, бе? Офчайте, бе, чука ми. Е, сега вече дави някъде. Спарта! Яде ме! Изяда ми го. Fuck you, бе! Аз пак го сложих и накриво. Изчезна ми и под май или юни, нямам идея. Офсет, аз загрузи ми само водица и сега вече снимам, нали? Добре, снимам. Защото да не стане като предния път, такъв вече тръгвам да спирам клипа. Йо, аз не съм снимал. Браво. Така. Леле, мале. Имам най-голямата мрежа на света просто. Тъй. Да доправим чест рума. Само два честа ли крафтнах? Тук малко няма стане много симетрично май. Да. Ще има мъничко местенце, ама никой няма го забележи. Токато го сложа и тука, да, няма се забележи. Се тая. Тъй сега, това чади бе. Да видим. Вторият етаж какво ще го правим? Тъй. Ще го правим стриптиз бар. Флорче. Да, то за флор ми трябва такова. Тука не мога. Ами искам да пробвам нещо. Ами трябва дъски. Чайте, трябва да ходя да чупа. Когато съм дух. Да. Ей така една братва, да видите само сянка на братва без нищо и направо се хвърля от моста. Ей, добре, това е готово.
Не знам кога ще има нов апдейт на играта, вече 50 и няколко дена без никакъв апдейт. Това е месец и нещо, предполагам, че ще пуснат огромен апдейт или просто ще зарежат играта, ама не ми се вярва. Мисля, че доста хора искат тази игра да продължи, тъй че ще бъде много тъпо от страна на девелоперите да няма продължат. Така. И аз сега да видим дали ще стане това, което исках да направя. Мак, мак, мак. Nailed it. Fail fish. Nice. Ами, ще го правим така. Ще слагам пилари така. Тук, там, тук, там. И накрая ще го направим. Сега, какво да правя, че играта е такава. Той има и модове по принцип, с които мога да променя играта доста. А целта е да игра класическа, не да тегля модове за да променя играта. Девелопъри, напред е някакъв апдейт, бе. Леле, аз съм жаден. Леле, мале. Стой, не падай. Ай, сега ще се напия с кокосите и готово. Така. Лок, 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 лок. Готови сме. Даде ми безкрайните семера, които не са ми нужни. Време да чупя и това. Сега ще го направим втори етаж. Абе! А, добре, пише ми. Викам, тук да не ми пише случайно. По-скоро да не би да не пише колко време са минали от записа. Защото обикновено съм свикнал да си гледам. А, картофче. Тук няма да е зле да направя една пътека, защото ми писа да прескачам. Ето, па нямам въженце. Е, вече имам. Готово. Така, разкачим на втори етаж. Тъй сега. Ремонт на покриви пристига. Ти обяви са ми толкова противни. Веднъж, знаете ли какво става веднъж така? Някакъв човек тръгва да лепи на един стълб такова за ремонт на покриви. И аз викаме сега само да го залепи и стизам да го отлепя. И то прозорецът беше отворен и то ме чу. И аз такъв се върта на другата страна просто. Стана ми е баси неудобното, ама не, това е много тъпо. Ремонт на покриви. Аз точно така обява ще тръгна да си търся за ремонт, да знаете. Оф. Дъски още ми трябват. Хубаво, че има палми поне. Ох, то с кокос смешим на поглавата. Не! Пешо! Спасихте, браво. Трябва да си спасявам децата. Не затова ги израждам. Така. То няма нужда да ям или да пия от друга, де. То само кокосите са ми достатъчни. Но много е дразнещо, че ми дава много семена, които са ми ненужди. То едно семе ми е достатъчно. Абе, пак ли дави тази кула някъде, бе? Или така ми се струват вълните? Май ми се струва само. Много ми се приструва нещо. Е, дави вече! Мале! Значи предния път на она играта Ферал, дето ми крашваше, предсказвах, сега и тука... Майната ти! Сега и тука предсказвам. Леле... Фул съм. А, пребах си ги! А, добре, застанаха тука. Да направим въженца. А, те се деспаунаха! Fuck you! Да мен скрап ми трябваше главно. За да мога да си допра честрума. Така. Все та. Чайте сега да си направим втори етаж. Не това бе, пилър ми трябва. Тъй сега как да го измислим, значи тук трябва да сложа пилър. Тук ще сложа, за да не бъде грозно и тук. А така. Сега тъй ли не, че тука е безмислено да има нещо. Я да им дали ще стане работата. Добре, стана. За да не си прецакам прозореца, ще сложа тук и ето тук. И вуаля!
Нашата къща е готова, вече имаме и втори етаж, където естествено, сега като сложи осветление, то няма да осветява, понеже играта е бъгната. Така ще сложа два фенера. А, управено е, поне тук работи! Вау! Я? О, еба с якото! Тук поне работи за разлика от първият етаж. Така, да направим обаче още едно. А, нямам скраб. Дем! Много бързо свършва този скраб, бе. Я. То бързо свършва. Никъде няма. Баси, това е някакъв rare item. Я да видим. Фак, какво стана, бе? Моля го крафтна, добре, мога да го крафтна. Ето и отстрани. Еми, найс! Ай, пак се бъгна осветлението. Абе, защо така бъгва, когато тръгва да заразва слънцето? И после, когато залезе, ще се оправи. Ама това е много тъпо. Ай. Като килимче седи това. Добре. Сега, как да си доправим чест рума, когато... нямам скраб, ми кажете. То за честовете най-много ми трябва скраб. Но, той пък ми е най-малко. Преди имах толкова много, винаги когато не ти трябва имаш и когато ти потрябва нямаш. Аз го знам от личен опит, това е много тъпо. Какво да правя обаче? Така. Нещо да хапна. Ето така. Това мога да го премахна, за какво ми е тука? Е така. То даже ми дойде в инвентара. Моля да го праста някъде натам. Тото или ни че... ей, тук остана малко място. Е, прекрасно. Няма обаче такова семена. Тъй че, нека начупи малко палмички. Тъй или ни че да си взема малко дърво, после да не би да ми свърши, защото имах много малко. Само към 10. Ето така. Сега че тия трябва да ги изям, за да взема семена. Тъкно хем е хилна, хем и даде вода и храна. Ебала. Ами кажете това листо как е преми... А, да, то на тука па няма такова мрежа. Добре. Викам си нещо да няма проби в системата. Оле, това ме праста по главата. А, тъй. Готови сме. И тук да засадим. Еми, вече имаме за 3 честа. Това, че скрап ми трябва тъй, че това не ми е никакъв проблем са. Дървото. То дотре няма да го събера, бе. То няма скрап просто. Защо изчезна? Гледайте, по едно, две, по едно, две. Така, ако има да го събирам, аз дотре ще има да ги събирам, наистина. 5. А то трябва 10 за един чест. В тази сакула ще скоча да я убия най-накрая, защото почва да ми писва от нея. Добре. Тъй като нямаме скраб, я да видим нещо. Е, затова ми трябва, и затова ми трябва, фак. Я да разгледаме. Не, то няма, няма нещо, за което да не трябва скраб. Да. За всичко трябва. Ей, да му се не види. Така са го измислили, че човек не мога да пести. Винаги трябва харчи. И тото всичко. За фишингнета обаче май не трябва. Чайте да излезна от тука. Сако и за него трябва. Добре, за него не трябва. Оле, аз ги... Не падайте. Чайте са, какво да изхвърля? Ох, акулата! Не! Пенчо! Бат Георги, спри са! Много бавно чупи, значи. Много бавно. Просто това копие е много бавно, гледайте. Да, да, сега бързо, преди бавно. Това не ми трябва. Не, всъщност въжетата ми трябват. Ще ги направя на... Тие ще ги направя на въженце и така да ги съкръпта малко. Фишинг детовете ми... Оф, отде знам къде отидоха. В мен ли са, не са ли, в мен се та. Така. Тъй. Хопса. Хопса. Добре.
Оголемихме една, плюс че там я поправихме. Да се надяваме, че сега няма да имаме проблеми. И... До след съвсем малко, малко пък аз, малко, ще имаме повече скрап, ама тъй като гледам... Абе, тук защо няма осветление, бе? То са... Да, ще ми е нужно скрап за това. Аз имам 5, не съм мръднал. Оооо. Ма знаете ли какво, не ми дрема, аз просто ще си правя. Няма да чакам. Трябва ми осветление. Няма се да натъмно. А тук е пълен мрак. То не се знае какво има. Може да има и пирания да ми откъсне главата, обаче аз тя не я вида. Празни мрежи. Сериозно ли бе, сезона ли отмина, какво стана? Да няма някой там да ми го краде. Паси. Ужас. Да няма скрап. Еми, какво такова, пичове? Аз обаче до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Линк към всичките социални мрежи до описанието. Не забравяйте за раздаването от Озон. Линк ще има пак в описанието. Най-отгоре ще бъде то. И бай-бай!